Здравейте, казах ви, че ще има нова игра днес. Само че тази игра я намерих случайно. Реших да търся игра, на която да снимам. Влезнах в Google Play и там видях тази игра. Хареса ми, днеска направих 3 игри. Виждате рекорда ми на 2338 метра и съм убил само 2 зомбита. Тази игра бягаш от зомбита и така. Да видите какво представлява. Само ще набава малко. Така, ето. Почваме да играем. Виждате, ставаме. Всички зомбите ни гонят и ние почваме да бягаме. Управляваме. Така. На къде да бягаме, управляваме. Така. Дано играта ви хареса. Ох, тук ми мина на малко. Ето тук има оръжие сега. С което ги стреляш. Не умрем. Умрех. Много започнах да ги стрелям и умрех. Така. Какво да направим сега? Не знам. Така. Ще започнем още една. Какво става тук, бе? Аз не искам да се конектвам. Айде, започваме да играем. И ако подобрим ръка, значи дълго видеото няма да е нещо над 10 минути. 100%. Ще направим 5 игри сигурно. Това ни е втора. Искам оръжието. Yes. Така. О, за малко. Бягай. Ох. Не фанаме. Не можах да избягам от тази. Продължаваме. Така. Зомбито пред нас. Това е трета игра, казах ви 5. Най-много 7 минути сигурно ще е това видео. Няма да са много дълги. Дано ви хареса играта. О, не. Ох, за малко да ме фане. Така. Тук сега става по-трудното, защото излизат повече. Добре. Да не успеем. Там имаше оръжие. Според мен няма да можем да успеем. Не. Фанаме. Така.
Последна игра сега ще направим сигурно. Много ви хареса. Мен ми е интересна играта, смисъл да бягам да... Ще се опитам да си мина рекорда. Да не успея. Сега ще си взема пътлака от тук. Опа! Така вече 500 метра. Мале, не. Стигнахме далеч. Да не умрем. Бягай, бягай. Добре. 1100 и нещо. Тичай. Не, сега ще умреш. Къде тук влезна, бе? Скачай. Добре. Стигнахме доста далеч. Вече се препълва от зомбита. Айде, бягай. Уау. Не. Ох. Не. Ох. Добре. Какво става? Това подкъде излезна. Те излизат от земята. Добре. Не, тук вече ще умрем сигурно. Ох. Ох. Не, умрехме. 3093 метра избягахме, но ни убиха. Добре, това казах ви, че това ще е последно. Минахме си рекорда, направихме си каквото трябваше. Благодаря, че гледате този клип и да, чао!